там с максимално така хубав лост се даде. Сега, тук на тази невероятно си колко пъти направи, това е толкова. Това какво е? Това е на този, който работи по Паша броя ръката, това е моята ръка. Твоята къде сте пръщите? Тук ще сте били. Така. Тук може да... Какво може да се получи? Може да се получи да работи с диаметър на ръката си по рамо, което ще иска повече усилия, защото е по-голямо рамото. Сега ще дам. Или с радиуса. С радиуса с работи е трудно. Трябва да се получи това сгъвани, завъртани с надолу. Което като се помисли, май са толкова наборе. Едновременно. Затова много ценен този елемент. Това е фундаментален елемент. Как се създава първа точка и там да се получи това нещо. Ей това. Така. Дъж малко така. Малко по-много. Фактически, ако това е средата на китката, и по-точно тези. Да, да кажем, средата на китката, полостта на китката е тук. По-точно не. Това е целият диаметър на китката. Тук, за да въздействам, ще ми трябва повече усилия, защото ми е по-дълго рамо. Обаче, ако при места на средата, тук ще работя с радиуса. И усилието, което трябва да прилагаме по-малко, наполовина по-малко. Това е решението. Значи, когато се получи хубаво, не всеки път се получи, когато се получи хубаво, усещането при човека е, че ръката почва му се раздува отвътре. Така се само се отваря. Когато не се получава много добре, или усеща натоварване в палеца или в показалеца. Все пак, ако останала там относително същото място ръката, пак няма никакъв проблем. Значи създаваме опорна точка, сгъване. Това сгъване също отваря малко пръстите. Почвам да върта и слизам надолу. Завъртането, за да може ръката е плоска и има по-плоска, така е лисовидна. Един край е плоско, но има по-тясен. Там, където няма пръсти да изкарам плоско. Създавам, хоп, пръст се отвори, като тръгна да върта, слизам надолу, това трябва да е хубаво надолу. Да се опра и там, където да се опра, и да обхода, ако трябва след това. Да ни бързам и да съхраня контакта, колкото може повече да го съхраня. Ако се на гръб, наблюдайте ръката какво става. Тък, вектора къде е в опорната площадка. Пусни раз ръката. Пусни раз ръката. Натам беше и продължавам да работя, поддържам опорна точка. Тръгвам да дърпам. Като тръгна да дърпам, ако тръгна да дърпам, усещането е следното. Все едно човека почва да държи по-силно. По проста причина да го прави, като го прави неусетно, се опита да фани това. Тръгна да работя, дърпам, не държиш. Ти си държиш, все се работи. Тук, защото почвам да дърпам и работя малко место, той почва да иска малко повече. Като стане това, защото няма, ако му пусни разговор. Като се получи това, в него пак да създава опорна точка, продължавам да работя. Да нямам такива големи колебания. Пак да се върнем на опорна. Да, защото дигнал съм опорна точка, няма опорна точка. Тук пак я създадах. Да, тук съм се облегнал на друго място. Да, като цяло много не си причети. Значи, както казва Аркадий, това е такъв елемент, който занимаваш се с това, докато си жив, го правиш. Чрез него разбираме за себе си. Вниманието пак трябва да е напред, назад, къде излизат векторите от нас, човека постоянно да ни казва, да се чувствам аз къде съм на моята опорна площадка, навеждам ли се, не се навеждам, на къде седите от мен. Човека горе-долу почна през тази точка да чувствам неговия скелет, неговата конструкция, евентуално там след някакво дълго време работа на извеждата връзка. Да опитаме.